Това, което искам днес да направя, е да ви информирам за днешния хубав ден за европейските и българските учени и иноватори. Именно, може би повече от вас знаят, но след 2 часа на днешния ден ще бъдат публикувани първите, както се казва, покани за предложения на английски колове, като част от новата програма на Европейския съюз за науки и изследвания Хоризонт 2020. Това, което днес искам да направя, естествено да ви представя основните новости, основните елементи на програмата, къде може да намерите информацията, какви са сроковете, какви са областите, които ще бъдат финансирани. Преди това обаче искам да ви напомня малко предистория на днешното представяне. Както знаете, настоящата програма на Европейския съюз за наука и изследвания, 7-ма рамкова програма, беше много успешна програма, доста голяма като финансов ресурс, около 55 милиарда евро. България участва абсолютно равноправно в нея, както и в предишните рамкови програми, когато България вече беше асоциирана към научните програми за иновации и наука. Преди 3 години Европейската комисия започна публична консултация за следващата рамкова програма. Тя не се казва след 7-8 рамкова програма, казва се Хоризонт 2020. Но реално това е продължение на настоящата 7-ма рамкова програма, плюс някои други инструменти, които са обединени в новата програма. Това ще бъде европейското финансиране за научни изследвания, за иновативни изследвания за периода 2014-2020 година. Добрата новина естествено е, че българските университети, българските фирми, българските научни институти могат да участват пълноправно в проектите, които ще бъдат финансирани от програмата. Много би желал да наблегна на факта, че това е първата програма, в която България участва напълно равноправно, в чието изработване България участва напълно равноправно. Докато в предишните програми, 7-ма рамкова, преди това 6-та рамкова и така нататък, България просто наготово приемаше готов текст, одобрен от Европейския съюз. За първ път в тази програма, още от първия ден на нейната подготовка, публична консултация 2012 година, редица институти от България изпратиха своите становища по каква трябва да бъде структурата, какви са проблемите в сегашната програма, какви трябва да бъдат решенията. Спомням си, имаше от Техническия университет, имаше от Софийския университет, имаше от различни институти в страната, от БАН имаше становища по въпроса. Представители на българска администрация и на български научни организации, някои от тях в момента на масата, други от тях вероятно сред вас, участваха в изработването и на самите тематични работни програми по Хоризонт 2020. Така че това наистина е една програма, в която България абсолютно пълноправно участва в нейното изготвяне. Бих искал само да започна с кратко напомняне на основния принцип на програмата, преди да навлезе в детайли за нейните части. Тези от вас, предполагам повечето от вас са добре запознати с 7-ма рамкова. Основният принцип остава същия. Става въпрос за публични покани за предложения, при които се кандидатства в основната част от програмата се кандидатства с консорциум с минимално участие 3 партньора от 3 държави членки на Европейския съюз, различни държави членки на Европейския съюз. Има специфични части на програмата, в които може да се кандидатства индивидуално. Добре известните действия Мари Кюри, за бъдеще ще се казва Мари Складовска-Кюри. В тях става въпрос за индивидуално кандидатстване в някои схеми на учени и иноватори. Но като цяло схемата е много подобна на досегашното действие на 7-ма рамкова програма. Публично обявени покани за предложения, те ще бъдат публикувани в 12 часа брюкселско време, т.е. в 1 часа, като се върнете след тази конференция, може да отворите на така наречения портал за участие, Participants Portal, вероятно много от вас го знаят добре. Там ще бъдат публикувани самите работни програми, конкретните покани за предложения, там са разписани сроковете и детайлите за кандидатстване. Едно кратко въведение, може би повечето от вас знаят, но преди едва няколко дни европейските законодатели, Европейския парламент и Съвета на Европейския съюз одобриха бъдещия бюджет на Европейския съюз, така наречената Multi-Annual Financial Framework. Това е бъдещия бюджет, който покрива годините 2014-2020 година, т.е. имаме един период от 7 години, който дава много ясна предвидимост. Знаете, в България бюджет се приема с
за следващата година. Положителното нещо в Европейския съюз, че имаме бюджетна рамка за 7 години, т.е. имаме ясно финансиране по отделни пера и по отделни области, какво ще бъде финансирането в тях. Например, знаеме, че програмата Хоризонт 2020, която е една от кутийките в част 1 на европейския бюджет, ще има общ бюджет от 80 милиарда евро за целия период 2014-2020 година. Това, което много се надявам да запомните и да успеете да използвате като аргумент в вашите лични собствени проекти за повече пари в България за наука и иновации, е, че това е единствената програма, голяма програма в европейския бюджет, която получава значително увеличение на своето финансиране. Може би някои от вас знаят, но за информация на останалите, за първ път в историята на Европейския съюз бюджетът за следващия период 2014-2020 година е малко по-нисък от бюджета за настоящия период 2007-2013. И въпреки, че общата сума е по-малка, бюджетът за наука има едно увеличение от над 30%. Нещо, което, както казах, надявам се да бъде последвано и от много държави членки, включително нашата държава. Причината е много проста. Европейските лидери много ясно разбират, че инвестициите в наука и иновации са нещо, което осигурява, единственото нещо, което осигурява дългосрочен икономически растеж и създаване на работни места. Нещо, от което цяла Европа се нуждае, със сигурност България се нуждае в още по-голяма степен. И въпреки всички намаления на общата сума, те се договориха, че това нещо, което няма да бъде пипано, като съкращени бюджетни, са две сфери. Едната сфера е наука и иновации, втората сфера е образование. Вероятно някои от вас и много от вас имат интереси към европейските програми за образование. Бъдещата европейска програма за образование, Еразмус за всички, също расте значително в сравнение с настоящия бюджет. Тоест парите за наука, иновации и образование за следващите 7 години в Европа са значително повече от настоящата, което, слава Богу, дава все повече възможности и на всички вас за участие. Какво представлява Хоризонт 2020? Както споменах, това е в някаква степен основно наследник на настоящата програма за наука и иновации. Освен това, тя обединява и другите настоящи инструменти на Европейския съюз за иновации. Има в момента една отделна програма СИП, която е насочена за подкрепа на иновативни малки и средни предприятия. Има една инициатива Европейски институт за технологии и иновации, чието финансиране се увеличава от настоящите 200 милиона на около 3 милиарда евро, където се предоставят възможности за сътрудничество между университети, бизнес организации и научни институции по специфични теми. Новото нещо в самата програма е думата иновации в първия булет на презентацията. До сега програмите се казваха за научни изследвания и технологически, как беше, Жени, ако може да помогнеш, и развойна дейност на български. Новия фокус е, че основната цел на програмата е да бъдат направени връзката между научните, фундаменталните научни изследвания и иновативните дейности, т.е. неща, които реално стигат до пазара, които водят до икономически растеж, създават работни места, решават проблемите на нашето общество. Втория нов елемент е, че програмата е създадена на базата на ограничен брой предизвикателства. Например, какви са предизвикателства в областта на здравеопазването, какъв е проблема в областта на енергетиката. И има много ясен фокус върху конкретните мерки, без да бъде финансирането разфокусирано върху прекалено много посоки. Трети нов елемент е много силен фокус върху подкрепата на малки и средни предприятия. Практиката през последните години показва, че малките и средни предприятия са тези, които създават иновативните идеи, които създават нови работни места, които дават нови решения в области, където до сега не се е очаквало нищо подобно да има. Ако ви дам за пример Skype, вероятно всеки от вас, който има близки, роднини и познати, които живеят в град различно от вашия, използва Skype. Сигурно знаете, това е била една съвсем мъничка фирма, създадена от няколко, ако не греша, естонски учени, които успяват да получат финансиране и правят това чудо, което промени живота на милиони хора.
Може би също знаете, да речем Facebook, социална мрежа, не е типичен пример за технологични иновации, но в момента Facebook, която има няколко стотин човека, за които работят, струва повече от Siemens, за който работят, нали, с столетна история и за който работят милиони хора в целия свят. Този потенциал е наистина в тези малки и средни предприятия, които имат иновативни идеи. И последната сериозна новост на новата програма е сериозно упростяване на правилата за участие. Идеята е участниците в проектите по Хоризонт 2020 да отделят много по-малко време на попълване на формуляри и на бюрократична дейност. Правилата са направени така, че тези неща да бъдат намалени до максимум. Естествено, трябва да се осигури финансова сигурност, да се избегнат злоупотреби и така нататък, но максимално са улеснени условията за участие в програмата. Правилата са максимално уеднаквени между различните части на програмата. Ако сте участвали в проект по информационни и комуникационни технологии или, примерно, по транспорт, същите правила да знаете, че се въжат и в частта енергетика, където искате да кандидатствате в следващата година и така нататък. Това е кратка схема на разпределението на бюджета на цялостната програма за цялостния 7 годишен период. Това, което ще бъде публикувано днес, е първата работна програма, която покрива поканите за предложения за финансиране за годините 2014-2015 година. Тоест, това не са всички почти 80 милиарда евро. Първите 2 години общият бюджет е около 15 милиарда евро. Това представя разпределението на финансирането за целия 7 годишен период на програмата. Както виждате, има три основни части. Първата част в червено, надявам се, че се вижда при вас също в този цвят. Това е финансирането на мерки в подкрепа на научната база, мобилност на преподаватели, Мари Кюри, Европейския научно-изследователски институт, финансиране за фундаментални науки. Втората част в синьо, около 17 милиарда евро, това е финансирането за технологии, свързани с увеличаването на конкурентността на европейската икономика, нанотехнологии, космически технологии, бъдещето на интернет и така нататък. След малко ще влеза в повече детайли. И последната най-голяма част от пая е ограничен брой социални предизвикателства. Идентифицирали сме 7 предизвикателства: здравеопазване, енергетика, транспорт и така нататък, в които ще бъде фокусирано финансирането на тези около 30 милиарда евро. И има други по-малки части, за които ще споделя по-нататък. Евроатом, финансиране в областта на ядрените науки и така нататък. Какво е новото в работната програма и в самите покани за предложения или колове, както вие вероятно ги знаете? Самата работна програма е направена по-стратегически, т.е. много по-голямо внимание е обърнато на връзките между различните сектори. Да речем, ако ви дам пример с електрическите коли, да речем, разработване на електрическите коли е свързано както с транспорта, така и с енергетиката, така и с борбата с промяната на климата. Много повече внимание е обърнато на осигуряване на реално въздействие в области, които имат пряко влияние върху икономическия растеж, т.е. реално да има краен икономически резултат от извършваната научно-изследователска дейност. За първ път работната програма покрива период от 2 години. В настоящата седма рамкова програма работните програми в повечето части, не във всички, но в повечето части покриваха период от 1 година. Едно от много силните послания на всички участници в консултацията през последните 2 години беше, че всички участници в проекти биха желали да знаят не само какво ще бъде финансирано тази година, но да имат по-дълъг времеви хоризонт. Какви области ще бъдат финансирани следващата година. Така че тази програма ви дава дава един такъв по-далечен хоризонт, да видите нещата за 2014, да видите как това се покрива с нещата за 2015, кое ще започне пред 2015. Естествено, това е в лека степен областите за 2015 година са под въпрос, т.е. те отново трябва да бъдат потвърдени от Европейската комисия до година, но това се отнася основно за тяхното финансиране и за разпределението на бюджета. Основното послание е програмата, която ще видите днес. Покриват следващите 2 години, ще може да направите своите планове не само за следващата вълна от холове, но и за дейности през 2015 година.
Следващата основна новост е, че самите покани за предложения са сравнително по-малко от седма рамкова програма, но са много по-отворени. Често срещано оплакване или предложение за подобрение по време на публичната консултация беше, че в много части на програмата в момента, на седма рамкова програма, са идентифицирани прекалено тясно дейностите, които трябва да бъдат извършени и очакваното въздействие. В новите описания на поканите за предложения, самите топици, тематичните подразделения на поканите за предложения, са много по-отворени, много по-широка свобода се дава на научните работници, на иноваторите да предложат в рамките на търсенето. Не описано какво е предизвикателството, но има много повече възможност вие да предложите какво е решението. Тоест комисията не казва искаме да бъде постигнато това по този начин, а казва искаме да бъде постигнато това е предизвикателство за европейското общество, във ваши ръце да намерите конкретното решение. Първите срокове за подаване на предложения са март 2014 година, но естествено това е постоянно вървящ процес. Повечето от поканите се отварят днес, някои се закриват през март, но трябва да видите конкретно за тези, които ви интересуват, какви са различните срокове. Съвсем накратко за структурата на различните части, за да можете да знаете какво къде да търсите. Както споменах, първото голямо звено на програмата е фокусирано върху подкрепа на научната база. Става въпрос за драстично увеличение на финансирането на Европейския научно-изследователски съвет. Става въпрос за дългосрочни, доста така интересни финансово грантове за извършване на фундаментални науки от индивидуални научни работници или техните колективи. Тоест, тук не става въпрос за консорциум между три организации, тук има въпрос за индивидуално кандидатстване. За съжаление, това е област, в която България не участва много активно. За сега имаме 3 участници в Европейският научно-изследователски институт, но това е област, в която увеличаването на финансирането е почти двойно. Така че хвърлете по едно око, вижте за какво става въпрос. Там е наистина отворено за всякакви тематики, абсолютно не са дефинирани предварително областите за научните проекти, така че има възможности за финансиране в всевъзможни области, които се отнасят за вас. Всички сте чували за дейностите по Мари Кюри. Те продължават, не само че продължават, но продължават също с значително увеличено финансиране. До момента над 65 000 европейски учени са се възползвали от тези схеми за мобилност. Сред тях има със сигурност стотици български. Основният момент на Мари Кюри, схемите се различават леко от тези, които са в настоящия период, но като цяло продължава да има възможности за млади учени, за обмен секторен, значи научен работник да отиде в частна компания, за обмен между държави или между трети държави, примерно българин да отиде в някакъв институт, за обмен между институции, български университет с чужд университет, за обмяна на кадри и така нататък. Третия булет, така наречените бъдещи и появяващи се технологии, вероятно, нововъзникващи технологии, до сега не беше отделна част в работната програма на седма рамкова програма, тъй като беше доста успешно, обаче в момента се отделя като отделна схема. Към момента ставаше въпрос основно, тук също става въпрос за финансиране на фундаментални научни дейности, но тук става въпрос за кооперативни действия, т.е. тук вече трябва да имате партньорите. До настоящия момент тук става въпрос основно за проекти в областта на информационните и комуникационни технологии, но идеята е от до година тази схема да покрива всички останали части на програмата. Има схема за предложения в всички възможни области на науката и иновациите. Има отделни схеми, при които са зададени от комисията специфични теми, по които очакваме да се изготвят конкретни предложения. Например, едно от интересните неща е карта на човешкия мозък, което получава доста сериозно финансиране за следващите няколко години. И последният елемент на тази част на работната програма е подкрепа за европейски научно-изследователски
инфраструктури. Не става въпрос за финансиране за построяването на инфраструктурите, става въпрос за координация за тяхното ползване, осигуряване на необходимите връзки, политически съвети и така нататък. Втората част е фокусирана основно фокусирана върху увеличаване на конкурентоспособността на европейската и, разбира се, българската икономика, чрез подкрепа на сектори, които са критично важни за създаването на икономически растеж и работни места. Значително място, разбира се, традиционно се отделя на информационните и комуникационните технологии, които са част от тази част на програмата. Отделно сериозен фокус има върху създаването на нови методи за производство, нови материали за производство, например нанотехнологии, всякакви апликации, свързани с космоса, наблюдение космическо и така нататък. И не на последно място има няколко инструмента за подкрепа на малки и средни предприятия, тъй като знаете вероятно, много често малки и средни предприятия имат добра идея, имат идея как да създадат някаква иновация. Не са ограничени от тежката бюрокрация на големите корпорации или на големите научни лаборатории, но това, което на тях им липсва, естествено е финансов капитал и връзки да започнат да осъществят своята идея, така че в тази част на програмата има специфични мерки, които ще подкрепят ще разрешат този проблем частично. Както споменах, най-голямата част на програмата е фокусирана върху проекти, свързани с ограничен брой социални предизвикателства. Идентифицирани са 7 социални предизвикателства, или ако искате теми, както бяха наречени в 7-ма рамкова програма, тема здравеопазване, тема енергетика, тема транспорт и така нататък. Без да навлизам в абсолютни детайли по всяка отделна тема, може да видите на слайда, мисля, че имаше няколко материала, които бяха подготвили колегите от представителство на Европейската комисия на влизане. Здравеопазване, демографска промяна, естествено е огромен проблем за Европа, вероятно още по-голям проблем за България. Знаете, сериозно се увеличава средната продължителност на живот. Едновременно с това населението застарява в Европа, със сигурност още повече в България, за съжаление. Болести, които преди доскоро са били много рядко срещани, вече засягат милиони хора, деменция, Алцхаймер, Паркинсон и такива неща. Едновременно с това непрекъснато се увеличава в цяла Европа, разбира се, не е само проблема в България, вероятно в България още по-критична ситуацията. Непрекъснато се увеличава стойността на системата за здравеопазване, т.е. финансирането непрекъснато се разраства поради непрекъснати нови методи за лечение, за диагностика и така нататък. И този проблем е много сериозен в цяла Европа. Едновременно с това има специфични нови предизвикателства, да речем резистентността към антибиотици. Ако преди 50 години антибиотиците са били много по-слаби и са били много по-ефективни, с времето всички ние преминали през многократно антибиотично лечение, антибиотиците стават все по-неефективни спрямо нас, трябва да бъдат усилени като качество. Това е един порочен кръг, който е много сериозно предизвикателство. Промяната на климата води до болести, които преди се срещали само по екзотични места, се появяват в Европа, така че непрекъснато има предизвикателство, чието разрешаване ще бъде финансирано с тази част от програмата. Втората част е свързана с въпроса какво ядеме, откъде идва той, дали е сигурно. Няма да ви изненада факта, че населението на Земята расте експлозивно. Макар и на Европа не е толкова, но ресурсите са ограничен фактор. Ако растежа на употребата на материали и на храни и така нататък продължи в сегашната тенденция, до 2050 година ще имаме нужда от ресурсите на 2 планети Земя. За съжаление, ще имаме само една планета Земя, така че решаването на тези предизвикателства частично се финансира в тази част на програмата. Енергетика, няма смисъл да ви обяснявам защо е важна енергетиката, топлината, светлината, всичко, което правим е свързано с наличието на сигурна, чиста и ефективна енергетика. Само от увеличаването на енергийната ефективност, например, до 2020 година ще могат да бъдат спестени сумата е
естествено това е симулация, 20% увеличение на енергийната ефективност в Европейския съюз до 2050 година ще доведе до ефективност спестяване на 50 милиарда евро. Тоест, тук са свързани с разработването на нови енергийни източници, вятърна енергия, слънчева енергия и така нататък. Частта транспорт, естествено без транспорт нашия живот също е невъзможен, пренасят се стоки, ние се движиме и така нататък. В момента факт е, че настоящия модел, който е напълно зависим или поне почти изцяло зависим върху петрол за колите, не е устойчив. Така че тук се търси по-ефективни двигатели, по-сигурни коли, по-чисти двигатели и така нататък. Споменах накратко за четвъртата част, промяна на климата, ресурсите. Тук става въпрос за изследвания в областта на как се използват примерно отпадъците, как се използват отпадъчните води, тъй като търсенето на подобни ресурси все повече се увеличава в бъдеще. Последните две предизвикателства са свързани с нашите общества. Да речем, там има сериозна част по предпоследния предизвикателство, има сериозна част за финансиране на социални науки и хуманитарни науки, как се отразява кризата в Европа на населението, какви са бъдещите решения, какво да бъде икономическото управление на Европа, какво да бъде бюджетното управление на Европа. И последното социално предизвикателство е така наречените сигурни общества. Тук става въпрос за финансиране на мерки, свързани с борба с тероризма, по-ефективно откриване на взривни устройства, например, контрол на границите, нещо, което е особено актуално в момента и за България, по-ефективни датчици за наблюдение, термовизуални камери и така нататък, борба с криминални действия. Не на последно място, сигурността на онлайн света. Както знаете, електронната търговия все повече се увеличава. За първ в историята на човечеството всеки може да си купи стока от всяка държава в света. Но това нещо няма да работи, ако вие нямате сигурност, че вашата кредитна карта няма да бъде открадната, че вашата транзакция няма да бъде прихваната и така нататък. Такива дейности ще бъдат финансирани по тази част. И в допълнение съвсем накратко за две специфични части от програмата, които са особено интересни за България. Първата се казва увеличаване на участието в рамковата програма. Факт е, че различните държави участват различно в рамковите програми за наука. Факт е също така, че традиционно силните в областта на науката и иновации държави, като скандинавски държави, Холандия, Германия, Великобритания, получават финансиране, което не е съпоставимо, разбира се, с финансирането, което получават държавите от Южна Европа и от Източна Европа. Така че има пакет мерки, които са насочени изрично спрямо както се казва политически коректно, по-малко, по-недобре представите се държави, включително и в България. Тук става въпрос за мерки, свързани с създаването на партньорства между региони или между институции или университети в държави, представящи се по-зле в програмата, с организации в по-добре представящи се държави, скандинавски държави, както казах, Германия и така нататък. Така че това е нещо, което ще е особено интересно за вас. И последната част е свързана с ролята на социалните и хуманитарните науки. Ако имате интерес специфично към тях, там е първото място, в което аз бих започнал да гледам. Както споменах, има много силен фокус върху участието на малките и средните предприятия. 20% от общия бюджет на по-голямата част на програмата ще бъде отделен за малки и средни предприятия. Има нов инструмент, който позволява, разбира се, те могат да бъдат важни участници на тези консорциуми, въпросните поне 3 участници от 3 държави членки. Но за първ път в историята на европейското финансиране за научни изследвания има схема, която изрично финансира единични предприятия. Също така има и мерки, които помагат достъпа им до финансиране. Социалните науки и хуманитарните науки, които в сегашната 7-ма рамкова програма бяха отделна част от програмата, тези, които от вас са правили проекти по тях, знаят, че те до сега бяха ясно идентифицируеми като част на програмата, със собствен бюджет, собствени теми. Вече са интегрирани във всички останали части на програмата. Така че реално има много повече пари за социални изследвания и изследвания в областта на хуманитарните науки, но
търсете ги тях в тематичните места, в портала за участници има много лесно направено търсене, по което можете да намерите всичко, което се съотнася към хуманитарните науки по много такъв юзер-френдли начин. В допълнение, дейности, които нямат изрично определен бюджет за хуманитарни науки и социални науки, като Европейски научно-изследователен институт и, разбира се, Мари Кюри, на практика също отделят огромни суми за Европейски научно-изследователен институт. Става въпрос за много стотици милиони евро, така че имайте го предвид при подготвянето на предложения. Международното сътрудничество, това, което трябва да знаете е, че както сегашната 7-ма рамкова програма, така и бъдещата програма Хоризонт 2020 е абсолютно отворена за участие и от държави не членки на Европейския съюз. Всъщност това е една отворената програма за наука и иновации в целия свят. Тоест в въпросните консорциуми може да има университет от България, фирма от Белгия, научна лаборатория от Чехия и фирма от Австралия в някакви специфични области, да речеме в транспорта, в въздушния транспорт, да речеме държави като Русия, като Бразилия имат специфичен ноу-хау, който е необходим за подобни партньори, за подобни проекти. Така че принципа на абсолютна отвореност към света остава основен принцип на програмата. Всички държави, потенциални членки на Европейския съюз, реално всички държави, които са асоциирани към сегашната програма, 7-ма рамка, ще бъдат асоциирани и към Хоризонт 2020. За България това е, мисля, че доста важно, защото се отнася с държави, които са наши съседи, например Сърбия, Македония, други държави от Западните Балкани, но също, например, става въпрос за държава като Израел, с която, доколкото знам, има немалко проекти, така че Израел също ще е асоцииран към програмата. Също важи с държави като Швейцария, като Норвегия, които не са членки на Европейския съюз, но ще участват по абсолютно същия начин в проектите. И само в отделни области ще има целенасочено сътрудничество с държави, които имат специфичен ноу-хау. Споменах въздушния транспорт в Русия и Бразилия, определени новаторски материали, начини за производство, Япония, Съединените щати и така нататък. В допълнение на този пакет, който днес ще бъде публикуван, през следващите няколко месеца се очаква да се приеме от Европейската комисия предложи, очаква се Европейския парламент и Съвета на Европейския съюз да приемат предложението на комисията следващите няколко месеца с един доста сериозен пакет от мерки, които са свързани с подкрепа на действия между различни държави членки, не задължително всички държави членки, както и отделен пакет от мерки, свързани с сътрудничество с индустрията. Да речеме, в областта на индустрията има специфични подобни организации, действащи за развитието на роботиката, фотоникс и така нататък. В областта има група държави членки, които са изготвили свое предложение за английски се казва Ambient Assisted Living, т.е. на фона на застаряващото население, как да се направи така, че хората, които живеят все по-дълго и много от тях все по-самотно, да имат въпреки това достъп до медицински грижи, дали ще бъде онлайн, дали ще има връзка с някакви дистанционни датчици, с болниците и така нататък, където има също много сериозно финансиране от страна на програмата. Както споменах, основна новост на програмата е сериозното улесняване на правилата за участие. Ще има едни правила, които ще се засягат всички части от програмата, което ще улесни вас когато имате опит с една част от програмата, да знаете, че същите правила, същите процедури, същите срокове, същия начин за кандидатстване, естествено с някои малки изключения, се действат във всички части на програмата. Финансовия модел, по който се връщат парите на организацията, ще бъде опростен. В момента има една сложна схема, вероятно някои от вас са запознати с нея, според вида организация, според вида дейност, какъв процент се връща от комисията, кое не се покрива, кое се покрива. За бъдеще ще има една единствена ставка, която ще бъде 100% от допустимите разходи и 25% за допълнителните недопустими разходи. И другото важно за участниците, естествено, е, че
под натиска на научно-изследователската общност ще има по-кратко време между обявяването на самите покани за предложение и изключването на договорите. Това, което изложи на Европейската комисия от до година, е това този период да бъде не повече от 8 месеца, което включва от момента, на който се закрие поканата за предложение, до 5 месеца ви трябва да бъдете информирани дали това предложение е одобрено или не, и в рамките на още допълнителни 3 месеца трябва да бъде или не изключен договор. Също така ще бъде намален броя на аудиторските проверки, естествено без това да наруши нормалния контрол на европейските пари. Ще има много по-улеснено, надяваме се, за потребителите подаване на документи, всички детайли по самото функциониране на самата програма ще бъдат улеснени. Как ще става оценяването? Има 3 критерия, стандартните 3 критерия, икономическата, т.е. научната стойност на проекта, ако искате, или екселенс на проекта, какво ще бъде въздействието от неговото реализиране и какво е качеството и ефективността на предложените действия. Т.е. дали предложените действия наистина се съотнасят към желания крайен резултат, дали има ясно разпределение на отговорностите между партньорите в консорциумите, като в някои отделни програми ще бъде различна тежестта на различните критерии, съответно според целта на част от програмата. Това, което ще е ново в сравнение с седма рамкова програма, е, че след подаването на предложенията за кандидатстване няма да има това, което сега беше схемата за извършване на преговори с подаденото предложение. Тоест това, което подадете, това ще бъде оценявано. До сега в някои области на седма рамкова програма, когато оценителите забелязваха неща, които като цяло проектът е отличен, но би бил подобрен, ако се промени нещо или се добави някаква дейност или се доразвие някаква насока за действие. Така че имаше един период, в който имаше преговори между кандидатите и Европейската комисия. Този процес отпада за в бъдеще, именно с цел да може да се достигне тази цел от 8 месеца между края на процедурата и подписването на договора. Така че внимавайте много повече вече какво се разписва в самото положение, тъй като това ще бъде оценявано. Новият портал за участници вече е онлайн. Там ще бъдат публикувани, както ви казах, самите работни програми, там ще бъдат публикувани самите покани за предложения. От тях всъщност ще се подават самите документи, всичко става единствено само по електронен път, така че това е сериозно улеснение за всички. Как се отнася това всичко за България? Естествено, поради членството с Европейския съюз, българските участници участват на абсолютно равни начала с другите държави членки. Европа си е поставила целта до 2020 година 3% от брутния вътрешен продукт да бъде инвестиран в наука и иновации. За България, тъй като естествено започващото ниво е, за съжаление, доста по-ниско, целта поставена от България е 1,5%. Не знам дали, т.е. убеден съм, че много от вас знаят, но в момента сме доста далеч от 1,5%. Естествено, националното финансиране в наука и иновации не може да бъде изместено от европейско, т.е. проектите по Хоризонт 2020 могат само да допълват научната база в България, те не могат да заместват националното финансиране. Ако няма научни институти, в които работят добре обучени и добре мотивирани хора, Хоризонт 2020 няма да промени цялостната българска образователна система, т.е. може да я добави, може да е допълнителни финанси, допълнителен интерес, допълнителни възможности, но националното финансиране е в основата на цялата пирамида. Не знам дали се вижда в края на залата, но четвъртия ред е доста интересен. Това е процента на успели проекти спрямо процента на кандидатствали проекти. Средното за Европейския съюз е 20%, т.е. като цяло от 5 проекта кандидатствали един печели финансирането. България процентът е малко по-нисък, около 16%, но това, което трябва да е ясно на всички, е, че тази огромна конкуренция за финансиране от европейски фондове няма да спада, а ще се увеличава, не само в България, от всички държави, защото бюджетите за наука и образование в много държави са под сериозен натиск, националните бюджети.
и държави, и институции, които преди няколко години не са имали никакъв интерес, особен към европейско финансиране и кандидатстване по европейски проекти, вече разчитат на тях, за да оцелеят. Естествено, има и други държави в Европа, които не правят тази грешка да режат парите за наука и иновации. Вчера четах, че Германия вчера е постигнала 3%, въпрос на 3% граница за инвестиции в науката и образованието. България е 0.6. И всъщност основната критика във вестниците, немските поне вчера, беше, че новото немско правителство, знаете, сега там правят нова коалиция, голяма коалиция и така нататък, е, че те са постигнали целта от 3%, а имайте предвид на немската икономика, тези 3% са в реално изражение са много сериозни. И всъщност сега основната критика към новото правителство е, че те казват, ще се опитаме да задържиме 3%, което е европейска цел за 2020, не за 2014. И критиката от научната област е, че не са достатъчно амбициозни квестия да останем на 3%. Трябва да гоним 4%. Защото там са, примерно, Южна Корея, там са скандинавските страни, Япония е малко по-долу, но това трябва да е посоката. България участва в 7-ма рамкова програма с над 650 проекта. До сега са получени около 92 милиона евро. Това са парите за българските участници в проектите. 7-ма рамка не е завършила, проектите ще текат още поне няколко години, т.е. това не е финална сума за българския процент финансиране, но това сигурно е сума, която може да бъде значително увеличена в следващата програма. Като най-много са връзките между българските организации Великобритания, Германия, Италия и Испания. Една регионална карта. Няма да се очудите, че основната част от участието в 7-ма рамкова програма е фокусирана в София. 3/4 от организациите и финансирането, получено по 7-ма рамкова, е институции базирани в София. На второ място е региона около Варна, на трето място е около Пловдив. Малко по-жълтото са региони, в които има между 1 и 40 участия в общо 7-ма рамкова. За съжаление, както виждате, има най-малко райони, които не са участвали с никой един проект. И последния ми слайд. Това е линка към въпросния портал за участие, но достатъчно да напишете в Google Participants Portal, веднага ще ви влезе, няма нужда да си преписвате адреса. Също така има специална служба за отговори на въпроси, ако нещо не ви е ясно, ако не разбирате как се прави, къде да намерите информация. Има служба, която е специализирана изрично да помага на потенциални участници.